Това малко не ми се вярва. Сега, че ми е дебилно лицето, дебилно, ама... Чаква пушач! Леле, мале, либератори! Сега, младци съм с... Абе, то да не е писано, че само либератори трябва. О май гад, сега ще ме смажат. Съжалявам. Не, пич! Монстъре, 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 ще ядеш бъй, монстъре! Ей, тази кой вам завива? Знам, че е на шега, спокойно! Еее! Ама, все още не ме познаваш както трябва. Аз на шегата обвръщам с шега. Така че, спокойно! Знам, че се шегуваш. Не съм тъп. Поне дега си мисля. Лол. Второ място! Кой е тука, кой е тука, кой е първи? Защо бъгваш, пич, защо? Леле, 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 телепорт мод активейтед. Не, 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 не! Абей, аз ти казах, не ме познаваш все още достатъчно. Аз много обичам така да правя. Не! Трето място, рип. Сърви му окото. Сърви ме, не мога да виждам. Какво това бе? Лол, време за финиш. Таква много бавно се движи. Монстър е пред мен отново. Защо с либератора са толкова бързи? Ей! Защо се обръща тъпия ми джип? Аз сърби ме! Фак бе! Да вимам шигите, вай! Пич, мога си с либератора, ама... Съжалявам, ще ми отстъпиш. Не, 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 мале, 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 карам като пълна пияница, хора. Шарох Хекс, дали ми се оказа, братовчетка? Не го вярвам. Пета позиция, е, бах ти излагацията. Пич, ще те бутна. Ще те бутна, обещавам ти. Четвърта позиция. What, колко? Oh my god! Как съм го настроил на трюби, колко аз си мисля, че това е финиш! Аз си мисля, че това е финиш и затова се излигавих накрая. Oh my god, бе, това да си ретард. На втора степен. Спирачка. Гледайте, гледайте, гледайте колко тъпо се управлява това чудо! Просто аз все едно карам самолет в момента. Ох. Ей, това е третия, мале, не. За жалост ще завърша на четвърта позиция. Пич, обърни се. Е, не! Монстъре! Аааа, съжалявам, съжалявам! Ах ти! Това ако не е Ким Мейлър, няма кой друг да е. Време е да ги разбиеме. А, не хванах буста, фак! Лоло, това не е ли много силен звук на това, бе? Аааа, само аз го направих! Ха-ха-ха! Леле! Ооо, тука колко брутално ми върза! Само колко брутално ми върза! Това го направих от първи път, 60 чекпоинта, мале! Тука се видиме взор.
Сега ще видим колко ще е трудно. Като гледам, за сега се справям. С този късмет, ако продължа до края, просто няма да бъде никак трудно. Сега на къде? Ааа, не потъпи Тереоси, не. Леле, къде тук го изтървах? Тук го изтървах! Ааа, отскочи ми много гадно. Много гадно ми отскочи. Леле! Оу, тук трябва да бъда много, много бавен. Бати Пауър, ама тука батито е... О, боже, настигнаха ме край. Кой ме настига? Не, Кимелър ми кажи, кой е тогава? Може да го знам. Защото аз знам още един друг сайт. А, така. Йолоу! Къде е чекпоинта? Мале, тука ли долу? What? Кой за мен е бисерала и беге монстър? Ей, не! Нокаут просто. Тотален нокаут. Не! Взех чекпоинта. Найс. Къде ме спавна? Фак бе. Добре, 31 чекпоинта. 30 вече. Траги тук полека, полека. Не бе, защо така се... О, фак, настигнаха ме. Фак, взех го. Дано не го е взел. Мале, май го взе. И той го взе, май. Не, защо на тука тръгнах? Аз мислих, че на тука трябва. Фак. Оу, тука тъпото, че трябва да се разпавам почти постоянно. Завете на всички. Еле, би се рава го направи, мале. Добре, това обаче не го направил. Мале, това е обаче, аз не го направих. Фак бе, как така ще падна? Имаше планове за радостно, не мисля. Може по този начин да се мине. О! Втори! Кой го мина бе? Фак! Чете ме, той как го взе той? Как го... Е, ако ми кажете как го взе направо... Кой е това монстъра? Брат, как го взе бе? Защо така ми се чува батито? Какво стана с батито бе? Та фак... Ако ми кажете той как взе чекпоинта бе да се качва горе, просто ева. Ама батито нещо се прецака. Нещо ме стара! То не издава правилно звуците, what the fuck. Нее. Бати, спри да издаваш този тъп звук! Дразиш ме! Ти ли си моето бати? Ужас, ужас! Чакайте хора, сега ще дочакате малко. Леле, край! Премазах се. Какво правиш ми? Както виждаш, мъча се тука. Мъча се да настигна някакво монстъра, защото пича ме изпревари много мазно. Е, 4 чекпоинта, фак, аз съм втори просто. Найс. Край, финиш лайн. Не, аз пък избързах. Да. Не виждам! Леле, мале, каква е та тръба? Мале, край паднах. Каква е та тръба, бе? Брат, как го взе? Ти не се качи изобщо! Мен това ми беше чудно! Аз само гледам! Аз съм горе, изведнъж чува ме... Гледам, някой ме изпреварва, бе, кога гледам, ти ме изпреварваш, брат. Даже не беше взел и чекпоинта. Ох, тука колко мазо фейлвам. А той има такова ли бе? Ужас, аз не знаех, аз директно скачах. Не?
Леле, настигат ме! Дай си зор! А, финиша е, най-накрая. Аз минах отстрани, да, знам, видях! Ти защо не го взе? Аз си викам, да фак, как?